Ако очаквате поредната класическа опера с пищни декори и красиви костюми, със сигурност ще бъдете шокирани, защото русенският прочит на операта Нос на Шостакович е провокативен, на моменти дори абсурден. Във време на криза екипът на операта рискува и поставя произведение, което едва ли ще се хареса на широк кръг зрители. Определено много рискуваме. Аз дори имах стълкновение с някои мои приятели, когато разбраха какво смятаме да правим тук, които казах, ти трябва да си ненормален, вие сте на делегиран бюджет, вие трябва да правите неща, които да привличат публиката, но се толкова рисково заглавие, особено когато им разказах каква е нашата интерпретация, съвсем бяха така в шок от цялата ситуация. Публиката ще види как певците се превръщат в авангардни актьори. За това допринася преди всичко музиката на гениалния Шостакович, но и прочита, който прави режисьорът на спектакъла, Аделаида Якимова Фурнаджиева. За първи път в оперен спектакъл се появяват традициите на Мейерхолд. Не може да се работи само по Станиславски. Станиславски си е Станиславски, но Мейерхолд е човека, който е направил биоритмиката в театъра. В театъра специално има режисьори, които работят такива спектакли, в операта за досега не. Нямаше как да бъде по-Станиславски просто. Щеше да звучи леко глупаво и твърде соцреализъм. Спектакълът е изграден на принципа на театъра на символите, с много пантомима и смели заемки от водевила. Изчистената до ексцентрична условно сценография подсилва сарказма и самоиронията на героите. Главните роли са поверени на млади певци, вероятно заради факта, че са необременени и склонни да рискуват. Това е много полезно за мен, защото вече по друг начин поглеждам върху музиката, върху всичко, върху ролята, върху интонации. Вече виждам, като музика не е като интервали някакви, а че някакъв интервал, това е евентуално някаква емоция, която може да се предаде. Много, много полезно. След премиерата на Катерина Измайлова през 1965 година на фестивала Мартенски музикални дни, русенската публика отново има възможност за първи път в България да се наслади на първата опера на Шостакович. За нас това все още е авангардна музика. Това е темата, върху която трябва да се замислим. Какво се случва с нас? Защо вървим няколко века назад? Защо по света това е класика? А при нас е нещо, с което да шокираме слушателите и зрителите. Ами добре, нека да се опитаме тогава да се приближим към света. Ето, ние правим тази крачка, който иска, нека не поставя.